Какво е общото между 400% ръст и Едвард Сноудън? И при двете става въпрос за абонаментните услуги. Този тип пазаруване бележи 437% ръст през последните 9 години. В това число влизат всички абонаментни услуги от стриминг платформите до редовната доставка на самобръсначки по домовете. Но за някои това е обезпокояващо. Според Сноудън, нашето поколение няма право да притежава нищо. Абонаментните услуги удобно се настаняват в този конспиративен вакуум за края на собствеността. На какво се дължи този ръст? Кои нови сектори са минали на абонаментен модел? Има ли конспирация за всичко това и какво печелят потребителите и бизнеса от този тип транзакции? Ще говорим с Пол Чеймбърс, експерт по абонаментна икономика и основател на някои от най-разпознаваемите бизнеси, следващи този модел. Здравейте, Пол, и благодаря за участието ви в това интервю. Благодаря за поканата. Zuora, компания за управление на абонаментни услуги, излезе с доклад, който показва, че в последните 9 години има 437% ръст на така наречената абонаментна икономика. Как бихте коментирали тези данни? Да, наистина има огромен ръст в тази икономика през последното десетилетие. И всичко започна с физическите услуги, за които хората се абонират, за да получават регулярно бързооборотни стоки, като самобръсначки или паста за зъби. След това хората започнаха да се абонират за неща, за които не са предполагали, че имат нужда. А след това този тренд продължи и в стриминг услугите и медиите. Днес има абонаментни услуги за всеки аспект от нашия живот. Всъщност, отвориха се доста врати и затова този модел продължава да расте. Как се отрази пандемията на абонаментните услуги и можем ли да очакваме този ръст да продължи или върхът вече е достигнат? Пандемията наистина ускори развитието на абонаментната икономика. Случи се така, че много хора преминаха към онлайн пазаруване заради карантината и локдауна. От друга страна имаше недостиг в физическите магазини, така че имаше и хора, които се абонираха за регулярни доставки на туалетна хартия у дома. От друга страна някои потребители не искат да поръчват храна за дома, а да я приготвят сами и респективно се абонираха за услуги като тази на HelloFresh. Така че можем да обобщим, че пандемията наистина ускори този процес и хората приеха в живота си идеята за абонаментни услуги. Какви предимства за бизнеса носи този абонаментен модел за разлика от традиционния? Всъщност виждаме доста предимства за двете страни, както за клиентите, така и за самите бизнеси. От гледна точка на бизнеса, това означава лесна прогноза за приходите, естествено като се вземе предвид хората, които потенциално ще канцелират абонамента. Този тип информация позволява на компаниите да взимат по-добри стратегически решения. От гледна точка на потребителя, този модел носи сигурност, че клиентите редовно ще получават нещата, от които имат нужда. Но ако се върнем обратно на бизнеса, абонаментните услуги носят изключително предимство за развитието на компаниите. По-добре ли е за бизнеси, позиционирани на малък пазар, да използват абонаментния модел вместо традиционния такъв? Да, чували сме израза. Богатството е в нишовия пазар. В този случай е така. Абонаментният модел е по-добър за малки пазари спрямо моделът с единични транзакции. Но едно от нещата, което е силно препоръчително за малките бизнеси, е да търсят персонализация на услугите си. Целта не е да намерим някой, който да се абонира и да се надяваме, че никога няма да канцелира абонамента си, а да дадем възможност за пауза. Например, на всеки 2-3 седмици наш клиент да може да паузира абонамента си. Това би било най-доброто и от гледна точка на клиентите ни, а именно такъв подход изгражда връзката между бизнеса и потребителя. И така всички са облагодетелствани.
В контекста на персонализацията, която споменавате, можете ли да ни дадете още примери? Много от компаниите, след като изпратят свои продукти до клиентите, задават въпроси на потребителя – дали е харесал продукта. Така те модифицират следващата доставка спрямо вкуса на конкретния клиент. Това е много застъпено при стриминг услугите. Вижда се какво гледате и какво препрочитате, и следващите предложения стават по-персонализирани. А колкото по-голяма е персонализацията, толкова по-малък е шансът клиента да канцелира абонамента си. Така че колкото повече персонализираме и отваряме и отговаряме на нуждите и предпочитанията на клиентите, толкова по-малък е шанса някой потребител да прекрати абонамента към услугите ни. Често в абонаментната икономика се отдава голямо значение на привличането на нови клиенти. Но е също толкова важно как вече привлечените такива да останат потребители на услугите и продуктите на нашия бизнес. А и защото цената за привличане на нови клиенти може да се увеличи драстично, а цената за удовлетворяване и задържане на клиента и в този ред на мисли удовлетворяването на сегашните клиенти носи голямо предимство. How important is for the subscription service economy to boost the revenue by... Как стои въпроса с бизнесите на абонаментен модел, които имат различни по цена абонаментни опции за своите клиенти? Да, виждаме много компании да правят абонаментите си на различни нива. Имаме базисен абонамент, друг малко по-скъп абонамент и премиум такъв. Причината е, че хората имат различни предпочитания. Един може да иска да получи най-добрите услуги и продукти, да заплати за това. В стриминг индустрията хората плащат допълнително, за да нямат реклами в съдържанието, което гледат. А други хора нямат нищо против няколко минутни реклами и не виждат причина да плащат, за да ги няма. Но предлагането на такива различни възможности позволява на бизнеса да привлече клиенти от различни групи. Например, хора с по-ограничен бюджет, които все пак биха искали да пробват услугата, която предлагате. Така че разнообразният ценоразпис е наистина едно голямо предимство за привличане на клиенти. Вие не сте отскоро в така наречената икономика на абонамента. Каква част от приходите на вашия бизнес се генерират от базисни абонаменти и каква част от клиенти, които след начален абонамент минават към по-скъпия вариант за допълнителни услуги? Отговорът на този въпрос е доста относителен и зависи от конкретния бизнес и степента на канцелирани абонаменти, които има. По мое наблюдение, клиенти, абонирани за премиум услуги, са по-ценни за бизнеса, защото плащат повече и се задържат по-дълго абонирани за услугата. И може да обобщим, че като цяло по-голямо значение за приходите на бизнеса са тези клиенти, които са избрали по-скъпи абонамент. Има ли разлика между традиционните бизнеси с абонаментни услуги, като фитнесите и медиите, и новите бизнеси, които са навлезли в тази сфера? Домашният фитнес е сектор, в който компании като Peloton имаха голям успех. Това се дължи, разбира се, на пандемията, когато традиционните фитнес зали получиха голям отлив на клиенти. Затова Peloton се разраства значително. Но тук идва момента, че Peloton предлагат услугата си месец за месец. Ако пътувате или не искате да я ползвате, или получите травма и сте възпрепятствани да тренирате, може да откажете абонамента си. Докато традиционният модел при познатите ни фитнеси обикновено ви държи в някакъв 12-месечен договор. И ако клиентите искат да го прекратят, често е трябвало да лъжат, че се местят на друго място или да измислят други причини и оправдания. И това, което се случи, е, че традиционните фитнес центрове започнаха да се ориентират към този гъвкав модел. И това, което ще се случи, според мен, е появата на един хибриден модел между фиксираните фитнеси и домашните фитнеси. Така, например, един ден може да тренирате у дома, а на следващия ден да посетите фитнеса. Мисля, че ни предстои да наблюдаваме една еволюция към този модел. За този голям ръст на абонаментните услуги трябва да има и търсене в лицето на потребителите. Какво кара хората да предпочитат този модел? Хората осъзнават, че е много по-лесно.
Например, трябва да сменяте самобръсначката на всеки 6 седмици. Защо да се затормозявате с това, като просто може да се абонирате и да ви я доставят на редовни интервали? Това е голямо удобство. Някои хора се абонират за образователни игри за децата си и така редовно малчуганите получават нови развлечения. Има и революция в телевизията. Бяхме свикнали да плащаме месечна такса за кабелна телевизия и получавахме толкова много канали, повече от които дори не гледахме. Сега обаче имаме избор. Този месец може да се абонираме за Netflix, другия месец за стриминг услугите на Disney. Според мен възможността на хората да имат свобода и разнообразие е това, което изстреля абонаментните услуги към върха. Като обобщение, бих искал да цитирам Злора, лидерът в този сектор, който казва, че днес наблюдаваме края на притежанието под формата на собственост, за сметка на началото в модела на ползването. Повече хора се отказват от покупките и предпочитат да се абонират за продукти и услуги, от които имат конкретна нужда в момента. Има дори абонаментни услуги за мебели, на базата на потребителския навик да се прави подмяна в обзавеждането на всеки 3 години и разместване в жилището. Предполагам, че ще видим подобни услуги да се разрастват и този тренд на възход да продължи. Говорейки за края на собствеността, бих цитирал Едвард Сноудън по темата за абонаментните услуги. Моето поколение и това след мен нямат право да притежават нищо. Има ли такъв конспиративен елемент в абонаментната икономика? Не мисля, че има такова нещо. Защо да притежаваш нещо, ако нямаш нуждата от него постоянно? Може да се абонираш само до тогава, докато ти е нужно. И според мен това е предимство. Кой тип потребители са привлечени от този модел? Милениалите или може би хората с високите доходи? Можем да кажем със сигурност милениалите. Те са свикнали с онлайн търговията. А и Amazon, Walmart Plus предлагат такива модели. Но от друга страна има представители на различни поколения, които прибягват до абонаментни услуги, защото те са голямо удобство. Бих искал да поговорим за редовните абонаментни плащания. Не идва ли един момент, когато кумулативно те надхвърлят цената на същия продукт или услуга, закупен само с една транзакция? Това е възможно да се случи, ако компаниите не позволят гъвкавост на клиентите си, кога да влязат и излязат от абонамента. Но ако си купувате същия продукт редовно с единични транзакции, то поне абонаментният модел често ви позволява същата гъвкавост. Затова в бранша се опитваме да проповядваме гъвкавост за компаниите, които ползват абонаменти. Ето, например, преди се харчеха хиляди долари за софтуер на Adobe, а сега можете да си закупите софтуер за $30 на месец и да прекратите абонамента, щом тези програми вече не са ви нужни. По-лошият вариант беше да купувате софтуера всяка година, но днес можете да ползвате програмите, например, за 6 месеца и да паузирате абонамента, щом вече не ви трябва. Така че мисля, че всъщност цените за даден продукт и услуга са се намалили благодарение на абонаментните услуги. Как се отразява това на малките компании? Те могат ли да бъдат толкова гъвкави, за да внедрят абонаментни услуги или изостават в това направление спрямо големите корпорации? Всъщност абонаментният модел спаси много от малките бизнеси, особено по време на пандемия. Сещам се за примера с един магазин за йогурт, който изгуби клиентела заради карантината. Те намериха начин да пакетират продукта си и да го предлагат като абонамент, който да идва редовно до дома на клиентите им. Това не се ограничава само до този пример. Много малки бизнеси внедряват този модел. Table 22 е малък ресторант и мина на абонаментен модел, което позволи на клиентите им да са по-гъвкави с резервациите на места по време на пандемията. В крайна сметка такъв подход се отрази добре на малките бизнеси и е доста достъпно от гледна точка на средства, за да се премине към този модел. Като за финал на нашето интервю, какви са предизвикателствата пред абонаментната икономика и какви нови сфери ще приемат този модел?
Според мен предизвикателствата ще се разрастват правопропорционално на развитието на този тип модел. Особено след като още повече хора се абонират за някои услуги, ще има и засечки в сферата на абонаментните модели. Но това, което наблюдаваме, е ръст в тези услуги и все повече нови и нови компании минават към този модел. Големи и малки компании, ето например Volvo, постигнаха голям успех със своя абонамент за автомобили. Тесла също обявиха абонаментен модел за функцията на самоуправление на автомобила. Илон Мъск допуска след време колите Тесла да са на абонаментен принцип и да се ползват само когато имате нужда. Няма да има нужда да притежавате Тесла за хиляди долари, просто ще я ползвате когато имате необходимост от това. Мисля, че ще видим продължение на този абонаментен модел и това ще промени начина, по който изглежда икономиката. Благодаря ви много за това интервю. И аз благодаря за поканата.